завърши тази атака. Прекрасна работа на Димитър Илиев в този момент, който успя да овладее топката и да види включващият се от задна позиция Анатолий Тодоров, за когото представляваше детска игра да отбележи неопразнената врата. 1-0 за Локомотив Пловдив, още в деветата. Неговият удар този път бе блокиран от Рабех. Продължава нападателя на Локомотив да играе с топката, задържа, намира Анатолий Тодоров, възможност и това е гол! 2-1 за Локомотив, какво става? Ще видите как резултатът бе открит. 7-ма минута на мача. Говорим и за най-вече за така фенови, които дойдоха на стадион. Днес ни направи изключително добро впечатление. Публиката на Миньор, която викаше за своя отбор, подкрепеше я с пълни гърла, както се казва, феновете на Локомотив, доста голямо разчение. Често се случва на клуб на футболната логика, една изчистена топка от защитника на Локомотив Мартин Сечков, ето грешката на Венцислав Василев, Димитър Илиев напредна и по много елегантен и по еднодръвен начин направи резултата 0-1 за гостите от Пловдив. Тук това е нарушение. Фон с глава на Митко Илиев, минутата е 70-та. Влезлият като резерва Искрен Писаров, се представи добре, свърши работа, която се изискваше от него, а Митко Илиев вече започва да затвърждава мнението, че е задължително трябва да започне като титуляр. Едно от спорните положения на нашите зрители видяха на... Не съм съвсем убеден. Сега отново центриваме! И това е 2-0 за Локомотив Пловдив. Какво става на стадиона в квартал Лазур? Димитър Илиев, капитана на Локомотив този път, ликува. Две статични положения в рамките на 3 минути и 2-0 за отбора на Локомотив Пловдив. Страхотен шок за домакините. Не вярвам някой да очаква от нас много грешки. Там Карлос се намеси. Все пак атаката на Пловдивчани продължава. Митко Илиев, дали ще има възможност да шутира и доста. Първото полувреме просто Левски имаше инициативата. Въпреки че първият гол разбрах, че е бил редовен, нямало и засада, но втория гол, това е наша грешка, там едно неразбирателство в защитата си признаха момчета. Радвам се, че Локомотив прояви дух и второто полувреме имаше ситуация. Валерий, май да махнеш това спецефекта, да може да се гледа поне тия малко минути, да. 2-3-4 минути. Стигаме до една пет. Следва гола на Димитър Илиев от Миньор Пединг, с който перничани успяха да поведат срещу Левски на стадиона в квартал Овчарково. Предложение номер 4. Димитър Илиев от Миньор Пединг за хубавият му гол с глава във вратата на Паскал Борел. Предложение номер 4 е за футболиста на Миньор Пединг Димитър Илиев. В 23-та минута Димитър Илиев се разписа във вратата на Монтана за 1-0. При попадението останаха съмнения за засада. Бе изведен от дясно, центрира остро към Димитър Илиев, който от няколко метра засече във вратата на Господинов. До края на двубоя перничани изпуснаха още няколко града, а Димитър Илиев не успя да намери очертанията на вратата след елегантно изпълнение с пета. Пред вратата резерва към Буров. Миньор пък можеше да стигне до успех в продължението, но ударът на Димитър Илиев мина в страни от града. Митко Илиев. Добре се освободи Митко Илиев. Може да комбинира с Атанас Николов. Прави го с Крумов. Шкумов шут на Крумов.